السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Allah Ta'ala в Коран Карим е дал заповеди да ги съпоменаваме и да ги повтаряме и да ги казваме на другите. И онези хора, които са далечни, да казват, това е работата на вярващите. Както ви казах, че тези заповеди да казваме на другите, онези, които има това задължение, от нас всички тези са и мисионерите или дръжниците, които имат постове, с благословите на Аллах в системата на джамата. От системата на централната система има и други подорганизации и в централната система и в подорганизации и в държава, като един град има длъжници и това е работата на всеки длъжник, че той да стане ръка на халифа и да изпълнява своите задължения. И колкото е длъжен системата на халифа, толкова той е длъжен. Ако всичките мисионери и така и длъжниците да разбират това нещо, тогава ще има една огромна революция в Ахмадия джамат. И сами те да съпоменават заповедите и да казват на другите и да мислят за това, че Бог ми е дал работата като дръжник или като мисионер и Аллах ми е дал възможността да служим на джамата. Най-първо да гледам на себе си, че аз колко подчинявам заповедите на Бога и да представя добър пример на другите. И да казвам тези заповеди на другите. И ако само казвам на другите и аз не изпълнявам тези заповеди или отказвам от тези заповеди, тогава трябва да има страх
и трябва да искаме прошка от Бога. И винаги трябва да искаме прошка от Бога, но свързвайки с тази работа, трябва да искаме прошка от Бога и трябва да обяснявам на всеки от нас, че всеки гражданик да не мисли, че той да посветва на другите. И това е работата на работа на главен или президент или на мисионер и на другите или на президент на Ансарула, на подорганизациите или съдър на младите момчета и така и на президент на жените. Но всеки секретар, дали той е за зяфат или е секретар на подорганизации, или той е секретар за спорта, всеки, който това е неговата работа, че той да представи добър пример пред другите и така той трябва да служи на джамата. И ако така ще стане, преди също казах, че 50% от джамата с благословиите на Бога ще подчиняват заповедите на Аллах. Дали те се пазват своите молитви в джамиите или жетват парите по пътя на Аллах. На всяка нива, който служи на джамата, той трябва да мисли, той трябва да гледа на себе си, че колко той подчинява тези заповеди на Бога и трябва да ги съпоменава и гледа на себе си, да има промяна в себе си и така след това той трябва да казва на другите. То е всеки Ахмади е длъжен, който претендира, че той иска една чиста промяна в себе си. И той е правил бейт на обещания Масия алейхиссалату вассалам. Той трябва да гледа заповедите на Аллах и трябва много повторно трябва да разгледа на тези заповеди. Ако така ще бъдем всичките, правим всичките, тогава ще има голяма революция. Тогава ще поправим обществото и така хората ще се запознаят с истинския морал. Затова всеки от нас трябва да даде внимание на това и трябва да търси заповедите на Бога и да ги изпълнява. И в предишния проповед казах няколко неща, които трябва да има в пари вярващите и днес пак ще разказвам на вас няколко неща. Месец на Рамазан е много голямо нещо за промяната. Този месец, където на нас дава внимание, че ние да служим, да спазваме своите молитви, там също да дадем внимание на своите слабости. Затова в този месец особено ние трябва да гледаме какви слабости ние имаме и така да поправим нашите грешки. Ако ние с така не опитваме, тогава през Рамазан говеенето няма да има никаква полза, защото няма да има промяна в нашите дела, който ще увеличи нашата духовност. Тогава ние ще станем. За няколко хора има вицове, че когато и пита някой за гоенето, те казват, че не може да постим и не може да се спазваме своите молитви. Но когато има време да отварят говенето, тогава те винаги са готови да отварят. Ние не трябва да станем такива хора.
такива хора, които има, те са онези хора, които подиграват с религията. И тези вицове показват слабостта на мусулманите. Нека Аллах да бъде милостив с тях. Но обещания Масия алейхиссалату вассалам, които вярват в него, те имат много високи морали. Те не отказват от говенето и те винаги искат целта на Рамазана, че да се пазва своите молитви. И така и с Рамазан има рецитирането на Корана. И Гибраил алейхиссалату вассалам е дошъл в Рамазан. Специално той повтаряше Корана с пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям. И особено през Рамазан трябва да рецитираме Корана и трябва да търсим заповедите, четейки Коран, и след това да ги изпълняваме. Молитвата Тарави, това не е държана молитва. Това започна от Хазрат Умар разилата рано. Но тези хора, които не могат да се молят рано сутринта, тахаджуд намаз, тогава те трябва да се молят тарави намаз. И така те, но онези, които могат да се събудят в тахаджуд намаз, те трябва да се молят в тахаджуд намаз също. През тези дни има много малко време за спането. След намаз ишате не трябва да говорят, трябва да дадат внимание да спазват своите молитви. Намази тарави, молитвата и молитвата тахаджуд не е задължително, но трябва да считат да спазват тези молитви също. Особено вярващите трябва да дадат внимание за тези молитви. Някой е казал на мен, че това е задължително на някой човек, който пости, който говее, че той трябва да се спазва 8 раката на тарави намаз. Това не е условието за говенето, но това е задължително, че човек да даде внимание да спазва своите тези недължени молитви, но също с това трябва да рецитира Корана. И трябва да рецитираме повече, колкото е възможно за нас. И това е задължително за всеки вярващ. Да, през Рамазан човек трябва да опитва да украсява своите молитви през Рамазана и трябва да се поминава на Бога. И през Рамазан, месец Рамазан, всеки трябва да опитва, че ако бяхме преди слаби да се спазваме своите молитви, тогава трябва да дадем внимание, че през Рамазан молитвата ще стане част от нашия живот. Не само през Рамазан. Тогава след Рамазан също този заповед не е само за Рамазан, да се спазваме молитвите. Всеки вярващ трябва да спазва този закон винаги. Затова всеки трябва да разбира, че месец Рамазан, през Рамазан да се молим, това е заповед на Бога, както през тези дни всеки от нас опитва през Рамазан, че Рамазан е месец на благословите на Бога,
И така ние трябва да се молим и да получаваме благословиите на Бога и да имаме полза от този месец Рамазан. Затова ние трябва да помним, че Аллах гледа дълбоко в нашите сърца. Той знае нашите намерения и Той гледа нашите дела. Той гледа нашите дела с нашите намерения. Затова ние трябва да дадем внимание с това намерение, че ние трябва да се страхуваме от нашия Бог. И тези молитви трябва да станат част, винаги да станат част от нашия живот. Ако ще имаме навик за молитвите, за трави и за тахаджуд, и тогава те трябва да станат вечно с нас. Аллах в Коран казва: Я айюхан насу убуду раббакум аллази халакакум. Хузур рецитира стих от Корана: О хората, трябва да се молите на онзи Бог, който ви е създал, и на онези също Той е създал, които бяха преди вас, и да имате страх от Него. Обещания Масия алейхиссалату вассалам на едно място каза: О хората, трябва да служите на онзи Бог, който ви е създал. Че само трябва да се молим на онзи, който е създал на нас. Затова, че това е истината, че да имаме една особена връзка с нашия Бог и да оставим всичките другите неща освен Него. Докато има въпрос за вярата, ние знаем, че Бог е онзи, който е създал на нас. Бог е винаги жив и Той е жив Бог. Той приема молитвите. Ние трябва да имаме връзка с Него, но въпреки това, че много от нас, много хора, те не опитват да имат връзка с Бога както трябва. Тази връзка, която изостави всичките другите връзки. През Рамазан има такъв атмосфера, че човек продължава да се моли и върви към Бога. И след Рамазана има и много такива хора, които забравят тези неща и пак се върнат към слабостите си. Затова със своите дела ние трябва да представим, да опитваме, че няма да имаме връзка освен Бога. И затова трябва да имаме страх в нашите сърца и преданността. В този стих Аллах споменава за това нещо, че служите пред Бога, че вие да имате страх от Бога. Служенето на Бога е това, че човек да не само се запознава със своя Бог, и така, че той трябва да се страхува от своя Бог. И той трябва да знае да има знание за качествата на Бога. Когато тези неща има, тогава той ще изостави другите неща. Както пример Аллах казва, че да се молите на своя Бог. Раб означава повелител, който е създател.
И така постоянно той дава развитие. Тук, когато Аллах казва, че трябва да се молите на своя Бог, той казва, че всичките вашите развития са свързани с вашия Бог. И когато специално вие се молите на своя Бог, и където ще имате благослови от качеството на Бога, че той е повелител, там също ще имате развитие в духовността. И Аллах посветва на нас в този стих, че ако няма да имаме развитие в нашето духовенство, тогава трябва да гледаме, че ние не се молим така, както трябва. И тогава не получаваме тези благослови, които трябва да получаваме. Ние, ако ще имаме връзка с това качество на Бога, и тогава ще имаме страх от Бога. И когато ще напредваме в преданността, тогава нашите молитви не само ще бъдат до месец Рамазан. Тези молитви ще станат част в нашия целия живот. Затова с това намерение ние трябва да се молим през Рамазана. Обещания Масия алейхиссалату вассалам на едно място казва, че истина е това, че Аллах е създал на човека само това, че той трябва да се моли. Както той казва на другото място, Аллах казва, че не съм вама халактул джинна вал инса илля лиябудун, че то е само това, че човек да се служи пред Бога. Че вие трябва да помните, че Аллах за това ви е създал, че Хазур казва, че човек е създаден за това, че той трябва да даде внимание на молитвите. И няколко дръжници получавам за тях писма, че те не идват в джамиите, не се молят и не спазват своите молитви в домовете си. Тогава много се срамувам, когато получавам такива новини. Затова всеки от нас трябва да даде внимание на молитвата си. Освен това няма да има страх. И ако няма предаността, той не може да изпълнява заповедите на Бога. И така той не може да служи на човечеството. И така той не е полезен за джамата. И тогава няма да има берекет в неговите дела. Затова всеки от нас с много внимание трябва да спазва своите молитви. Че ние така да получаваме благословите на Бога и да имаме развитие в духовността. И така има заповед на Бога за нас, че онези хора, които Хазур цитира стих, вярващите трябва да подчиняват на Бога и на Неговия пророк. И така, ако няма да правите, бъде свързани, тогава вие не може да спазвате онези неща, които са дадени на вас от Бога. Затова трябва да дадем внимание на този стих. Че човек не отказва от заповедите на велики заповеди, но това заповед е за всичките дела на човешките дела.
обещания Масия алейхиссалату вассалам е дошъл да прави един чист джамаат. Той е написал в своите условия за бета, че да отказваме, че от всичките грехове и от всичките грехове, дали този грех е малък или голям, трябва да отказваме тях. Но има такива грехове, от които се раждат другите грехове. И от тях е един грех, че човек не спазва заповедите на Бога. Затова Аллах казва, че такъв човек хаин не изпълнява правата на Аллах и нито той изпълнява правата на хората. Един хаин, ако казва много пъти, че той се спазва своите молитви и служи пред Бога, но както ви казах преди, че той да има страх от Бога. И какво означава таква? Че страхувайки от Бога, той трябва да изпълнява заповедите на Бога и така и да помага на хората. Ако той не се спазва тези законите, тогава той ще отиде далеч от предаността. Това не е възможно, че един човек да е хаин и той пак ще се страхува от Бога. И в резултат Аллах не приема молитвите на такива хора. Един хаин не може да казваме, че той е вярващ. Пророк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е казал на едно място, че вярата и неверието няма да се събират в едно сърце. И така и не може аманат и хиянат да се събират на едно място. И аманат е истината. Затова на едно място пророк саллаллаху алейхи ва саллям казал, че един вярващ няма да лъже никога. Той няма да е лъжлив човек никога. Може би той има другите слабости. Затова един лъжлив човек никога няма да стане вярващ. Затова това е много широка тема и това е задължително за един вярващ, че той трябва да знае всичките неща, свързани с тази тема. И той трябва да помни тези думи на пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям. Пророк е казал за три неща. Един вярващ няма да има такива неща в себе си. Най-първо, че той да се служи само заради Аллах, и то е второ, че да помага на хората, и трето да бъде свързан с джамата. Вижте, в тези думи има правата на Бога и така и задължението на човечеството и да бъде свързан с джамата. И когато се свързва с Бога, тогава за него има всичките задължения, които са дадени на вярващите. Ако всеки човек ще гледа себе си, всеки гражданик да гледа себе си и да се страхува от Бога, тогава той ще знае, че колко той спазва истината на и онези неща, които са дадени от Бога. И така и пророк саллаллаху алейхи ва саллям е казал, ако вие не помагате своите братия, тогава вие лъжете. Вашите ръце, ако притесняват на другите, като мусулманин, това е вашата работа, че вие да помагате на другите
Ако вие не помагате, тогава вие няма да сте истински вярващи. На едно място пророк казал, че за един мусулманин е важно, че от неговите ръце и език другите да бъдат спасени. Затова всеки вярващ трябва да помага на другите. Ако той не помага на другите, тогава той е хайн. Той лъже за своята вяра. И всеки Ахмади, който е правил бейт, той трябва да изпълнява своето договор за бейта. И той повтаря тези думи, че той ще бъде свързан с системата на джамата и трябва да изпълняваме този договор. Опитвайки със своите всичките усилия, трябва да бъдем свързани с халифа и да подчиняваме на халиф. Да попълняваме заповедите на Бога, че в семейството, когато един момче и момиче се оженят, правят сватба, тогава те трябва да знаят, че те имат права на един на друг. И това е заповед на Бога, че всеки от тях, който има аманат, че това е зестра за жена, трябва да дадем, момчета трябва да дадат това зестра. Пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям е казал, че ако някой човек е направил зестра да се жени с някой жена и той в своето сърце има, че той няма да даде, тогава той прелюбодейства. Ако след сватбата той не дава тези пари на своята жена, тогава той е лъжлив човек, е крадец. И вижте колко внимание дал пророк саллаллаху алейхи ва саллям за това. Че ако някой е търсил съвет от някой брат и другия му съветва без да мисли, тогава той пак лъже с него. Затова някои хора има и такива хора, когато другите казват от тях, искат свет от тях, те не посветват както трябва. Аманат това е, че ако не знаете всичките неща, тогава трябва да извинявайте. Но ако знаете, тогава трябва да посветвате както трябва. Има и такива хора, които не казват така както. Тогава те са от онези, които не изпълняват думите на Бога. И затова трябва всеки да даде внимание, когато някой иска съвет от вас, тогава трябва да посветвате на него под заповедите на Бога. Затова с много внимание трябва да извършите тази работа. Обещания Масия алейхиссалату вассалам ни е казал, че как да изпълняваме своите аманат. Онзи човек, който нека отказва от прелюбодействие и от лъжата и другите грехове, не иска прошка, той не е от нас. Всеки мъж, човек, който не изпълнява своите задължения, всеки мъж и жена, те не са от моя джамат. Ако вярвате в един Бог,
тогава трябва да изпълнявате заповедите на хора. И човек, който не изпълнява правата на своите братия, тогава той не изпълнява ла илаха илlallah. И в Коран Аллах казва, че таква е като дреха. Затова нашата красота, всичко е свързано с таква и страха на Бога. И страх е това, че човек трябва да изпълнява всичките заповеди на Бога и колкото е възможно той да изпълнява думите на Бога и така той да бъде свързан с Бога. И да търсим всичките заповеди и да изпълняваме. Ние трябва да опитваме и всичките заповеди, всичките задължения, то е също е аманат. То е задължително за нас, че ние да изпълняваме такива всички заповеди. Ако искаме, че да получаваме благословите на Бога, затова всеки от нас трябва да даде внимание на тези заповеди. И така и един друг заповед избрах, който показва красотата на човечеството. Аллазина юнфикуна фис сараи ва зарраи вал казимина гайза вал афина анин нас. Онези хора, които харчат, когато те имат пари и не се ядосват и прощават на другите. И така Аллах харесва на онези, които вършат добрини. Както преди ви казах, да изпълнявате заповеди, то е задължително за всеки мусулманин. В този стих Аллах казва, че как да изпълняваме заповедите и да помагаме на другите. Аллах казва и посветва на нас, че общество тогава ще има повече красота, да не само да изпълняваме заповедите, но пак трябва да помагаме на другите и ятвуваме за другите. И където има такава общество, където всеки човек помага на другите. И така той помага, че той ятва за другите. Това общество ще има този морал, за който ние може да казваме, че това общество ще стане като райско общество, както ние гледаме в последователите на пророк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. وَيُؤْثِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ. Че въпреки че те са бедни, но те помагат на другите. Затова има човек мисли така, тогава той ще има душа за жертвата и така той помага на другите. Той иска добрина за другите и така той върши хубави неща. Ние гледаме най-хубавия пример в пророк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, когато гледаме, че той е прощавал на убиец на своята дъщеря. И така и има много други примери, че той не се ядосвал и отнасял с много добър начин със своите последователи и ги посветил. В една традиция пише, че един човек посувал на Абу Бакр саллаллаху алейхи ва саллям, когато пророк също бил там. Абу Бакр бил се мълчил там и
И пророк саллаллаху алейхи ва саллям седеше там и имаше усмивка, но когато той много така започна да пасува на Абу Бакр, тогава Абу Бакр също иска да даде отговор. И тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям станал там и след това Абу Бакр саллаллаху алейхи ва саллям отишъл при него и казал, че онзи човек пасуваше на мен и вие бяхте там и вие слушахте неговите думи. Но когато аз исках да дам отговор на него, тогава вие станахте и тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям казал, когато той пасуваше на теб и ти мълчеше, тогава един ангел даваше отговор от твоята страна на него, но когато ти самия започна да дадеш отговор, тогава ангел е отишъл и дявол дойде там. Затова пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям така той възпитава на своите последователи, че те могат да наказват на другите, но им дал, че те трябва да прощават на другите и така да вършат добрини. За пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям неговата жена Айша разияллаху анха казва, че той никога не е наказал за своите неща на никой човек. Обещания Месия казва, че хората пасуват на пророците на Бога, те дават проблеми на тях, но за тях Аллах казва, че те мълчат. Пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям на него хората дадоха проблеми и пасуваха на него и говориха против него, но нашия пророк саллаллаху алейхи ва саллям какво е направил? Той се моли за тях и за това, че Аллах е обещал на него, че Аллах обещал на пророка, че аз ще бъда винаги с теб и ще ти спазвам от такива хора. Тогава такива лоши хора нищо не правиха против пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям. Те били унищожени пред него от Аллах. И как обещания Масия алейхиссалату вассалам е дал пример, че за доктор Мартин Кларк беше в съда жалба от него. Тогава адвокат на обещания Масия алейхиссалату вассалам, който не бил Ахмади, той искал да питал лични въпроси за неговата баща и другите. Тогава обещания Масия алейхиссалату вассалам е казал на своя адвокат, да не пише, да не питай такива въпроси от Маули Мухаммад Хусейн. И тогава той оставил своята ръка над устата на Маули Фазлдин Сахиб, който бил неговия адвокат. И така той е спасил уважението на Маули Мухаммад Хусейн. Маули Фазл Хусейн винаги е казал тези неща, че Мирза Сахиб имал много велик морал. Един човек нападаше на него и аз да питам няколко въпроси, че неговото свидетелство да отслабва. Но той спира на мен, че да не питам личните въпроси на Маули Мухаммад Хусейн. Вижте, това е пример за добрината, която в нашето време е направил слуга на пророк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. И ние гледаме това в неговия живот. Обещания Масия алейхиссалату вассалам на едно място казва,
Хазурът цитира стих от Корана. Вярващите онези, които не се ядосва и прощават на онези, които ги псуват и не псуват на тях. Той е посветен на своя джамаат. Че аз направих този джамаат, че те се с езика, с очите, с ушите, те трябва да се страхуват от Бога, да имате светлината на преданността и така те да представят най-хубавия пример за морала. Хазур казва, че аз гледах, че много от джамата че има и такива хора, които се ядосват от другите. За малки неща те се карат с другите. Такива хора няма да, те не са свързани с джамата. И аз не мисля, че какво е трудно, че ако някой друг псува на вас и вие да се мълчете. Най-първо, ако има възпитание с джамата, това започва от морала. И най-хубавият начин е, че ако някой псува, че човек да се моли за него, че Аллах да поправи неговите грешки. Както има закони в държавите, така и има закони при Аллах. И ако страните не отказват своите закони, тогава Аллах също не отказва своите закони. Ако някой не изпълнява законите на Бога, тогава Аллах не обича на него. Затова прошката, Аллах не иска човек да има вместо прошка да наказва на хората. Нека Аллах да ни даде възможност през този Рамазан, където ние се спазваме нашите молитви. Амин. И така и то е да ни даде възможността, че ние да увеличаваме нашия морал и това да стане вечно с нас, тези добрини, както ви казах, че онези хора, които работят за джамата, те трябва да спазват тези неща в своите къщи и така и вънка. И за молитвите искам да ви кажа за развитието на джамата и да бъдем спасени от враговете на джамата. Много да се молите за победата на исляма, да се молите. Нека Аллах да ни даде възможността. Всеки от нас трябва така да се моли. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر